малка сюита за струнни инструменти Опус 1 от Карл Нилсен прозвуча в изпълнение на камерен ансамбъл солисти от Павиан. Представяме ви и още една творба от ранния период на Карл Нилсен – 5 пиеси за пиано Опус 3. Нилсен не е известен като клавирен композитор, но 5 пиеси за пиано, написани през 1890 година, разкриват една по-тиха, размисляща страна на творчеството му. Този размисъл ще бъде определящ за развитието на композиционния стил и още повече ще отразява събитията, последвали в живота му. Но сега ще чуем фолклорна песен, хумореска, арабеск, миньон и танцът на елфа в изпълнение на Лейф Уве Анснес.